Има една легенда за зли духове в тази барака. Хората твърдят, че като ги примаме там ги изтезавали до смърт. Но аз ще ви докажа, че това са пълни лъжи. Дори този ден да е петък 13. Бързо, да бързо. Къде е Стефан? Къде е? Здравейте, аз съм Мартин. Поради отвличането на Стефан, много съм притеснен. Тук всичко е много тъмно. Поради отвличането на Стефан от злите духове. Нещо чух. Трябва да потърсим още следи, защото и другите изчезнаха от групата. Но първо трябва да си включа фенера. Да заснем там. Това какво беше? Какво беше това? Трябва да го проследим. Тук беше някъде. Тук нищо не виждам. Защо никой не виждаме? И фенерчето вече не работи, много съм притеснен. Фенерчето наистина работи. Дай да разгледам навсякъде. Както казах преди, всичко тук много съм притеснен от всичко. Ето мотиката, ето гроба на нашия дядо. Нищо няма. Пак я виждам мотиката. Мотиката! Няма я! Къде е? Само мотиката е там! Защо така? Какви мистерии стават наоколо? Мотиката пак я няма! Къде е? Къде е мотиката? Кой е това? Какво стана? Здравейте, аз пак съм Мартин. Едва оцелях от последното нашествие от тези духове. Вече едва му накусвам. Тук нищо не виждам. Не знам как може да оцеля. Нека да потърсим някой. Но първо, все пак да си включа фенера. Обувката на Стефан. Защо? Нека да потърсим нещо. Нека да потърсим подслон. Така, никой няма. Останах само аз. О не, фенерчето ми пак не ми работи. Какво да направя? О не! Призракът! Всичко тук е много бъркано. Не, ръката ми я няма! Какво става? Не! Духове призраци! Призраци тук не!